семейства са сипани къде е баща ти, къде е майка ти и на машинките. Но ние никога не ни пуснаха в казино, за да може, той ясно, там има ни яки момчета, за да може да видим какво правят те на машинките. Нали? Те се надяват на машинките, все едно това им е работа. Забелязал съм такива хора, които те казват, отивам на машинките да изкарам някой лев за вас, деца. И това го има. Само, че аз в момента страшното не е в самите казина. В момента страшното е на телефона. Ага. История, разиграва се пред мен. Да, мъж с детенце на, не знам, 5-6 годинки. Детенцето иска нещо. Не помня какво беше. В един... Шоколад. Да, в един магазин. Той влиза, купува цигари и казва: не, трябва да ми останат парички, за да отида да сложи тате едни парички, да може да изкарам други, иначе как да ти купя играчка? Тате, защо ти имаш за твоята игра, пък за моята нямаш? Детето задава хубав въпрос. Да. Какво ли отговаря бащата? Той каза: да, ама аз от моята игра ще изкарам пари.